Правосъдният министър ще поиска от ВСС предсрочно прекратяване на мандата на Иван Гешев. По-рано днес Конституционният съд единодушно реши, че министърът на правосъдието може да иска отстраняване на главния прокурор. Гешев изрази надежда, че това не е някаква лична политическа вендета. Полицията разби схема за издаване на над 3000 фалшиви сертификата на българи и чужденци от медицински център в столицата. Кои са замесените и колко е струвала услугата? Сноубордистът ни Радослав Янков отпадна на осми на финалите в паралелния гигантски слалом на Олимпиадата в Пекин, но това е най-доброто класиране на българина от трите му олимпийски участия. След заседанието на енергийната комисия в още от деня за обстоятелствата около продадения газ, какво чуха политиците Делян Добрев от ГЕРБ и Владислав Панев от Демократична България. Здравейте, вие сте с новините в 18. И днес енергийната тема е в центъра на политическото внимание. Ръководството на Булгаргаз, Булгартрансгаз, шефът на ДАНС и КЕВР трябваше да бъдат изслушани на заседание в енергийната комисия в парламента по повод продажбата на 60 000 мегаватт часа газ на борсата. Оказа се, че основни фигури в изслушването всъщност нямат право да присъстват на заседанието. Защо? И какво се каза по време на това заседание, сега ще разберем от Светелина Катанска. Добър вечер. Всъщност заседанието на енергийната комисия беше закрито заради конфиденциалната информация, която ще бъде изнесена. 10 минути след началото обаче заседанието напуснаха и заместник енергийния министър, както и шефа на Булгаргаз. Те също нямат достъп до класифицирана информация, но в същото време са запознати с сделките, които се коментират. Пред журналисти шефът на Булгаргаз призна, че част от количествата, които са продадени от фирмата, са на дружество, в което той доскоро е работел, но не вижда нищо нередно в това. Също така обясни, че се е наложил да продаде тези количества, за да изпълни квотата, която е заявена пред Комисията за енергийно и водно регулиране. Новият изпълнителен директор на Булгаргаз обясни, че дружеството в момента е в добро състояние, но очаква Топлофикация София да си плати дълг от 300 милиона, за да може да се стабилизира компанията. Ако не го направи, ще бъде поискан заем от компанията майка на Булгаргаз, Български енергиен холдинг. От опозицията ГЕРБ СДС изказаха своето недоволство на чутото в залата. Но вижте повече. Сделките, които са направени на газов хъб Балкан в петък, са на анонимен сегмент. Това са краткосрочни продукти. Уедин дей, т.е. самия ден. Дей ахед, който е за другия ден. И продукт уикенд, който е за събота и неделя. Всеки, който иска да купи, слага своята оферта. Всеки, който иска да продаде, може да сложи също оферта. Не сме получили никакво писмо от нито една институция, която да ни каже да предприеме съответните мерки. Т.е. да не добиваме газ от Чирен, а даже дори да нагнетяваме във връзка, че може да има някаква криза. Тази комисия беше пародия, защото се оказа, че замминистъра, шефа на Булгаргаз и шефа на газовата борса нямат допуск до класифицирана информация и се наложи да напуснат. А това бяха хората, които можеха да отговорят на нашите въпроси. В същото време те нямат допуск до класифицирана информация, но знаят кои са фирмите. Тоест, едни хора без допуск знаят кои са фирмите. А вие, журналистите и българското общество, които също нямате допуск, нямате право да ги разберете. По темата и днес се изказа и лидерът на АБВ Румен Петков, който отново обяви, че може да става въпрос за нарушение при продажбата на количествата природен газ през борсата от Булгаргаз. Те обвини за това както старото ръководство, така и новото. По думите му се иземат евтини количества от Чирен, което може да доведе до изчерпване на запасите на България. Той настоява да бъде направена щателна проверка по случая. Кой е определил цената? Купувача или продавача? Създава се впечатлението, че цената в огромна част от сделките е определена от купувача. Тоест не Булгаргаз е извършвал продажби, а определени компании са извършвали покупки на заявени от тях
цени. И ако това е така, трябва да се каже публично. Процедурата е такава, ние допускаме. Защото чух някой да излиза да обяснява, има активни и пасивни участници. Аз това съм го служил на доста по-различна тема. Активни и пасивни. Но тук говорим за национален интерес и газовата сигурност на България. И още гледни точки по казуса Булгаргаз. Разпитите на свидетели и замесени в обвинението лица продължават, но от Софийската градска прокуратура напомниха, че изпълнителната власт няма право да оказва натиск кой и кога да бъде разследван, като заявиха, че до момента косвено, чрез медийни публикации, към тях се оказва натиск относно това кой кога да бъде привлечен към отговорност. Прокурорите все още не са открили доказателства за престъпление при продажбата на газ от страна на дружеството по време на уволненото ръководство, тъй като Булгаргаз е продавал само газ, която е била излишна за вътрешния пазар. И това по никакъв начин не е оказвало влияние на цените на синьото гориво на потребителите. Към момента установявам, че са продавани само единствено тези излишъци. Излишъкът, който остане, те го продават на една от двете борси. По този начин, след като извършат тази продажба, те генерират и печалба, която печалба в крайна сметка отива към, стига до републиканския бюджет. Не може да се оказва индиректно или директно каквото е давление върху преценката кой, кога и дали да бъде привлечен като обвиняем. Днес премиерът е бил редовно призован за разпит. Утре поводът е списъка с имена, цитирани от Петков, които според него са извършители на сериозни криминални и икономически престъпления. Призовката е получена от главния секретар на Министерския съвет. Вчера беше призована, знаете, и началничката на кабинета на премиера Лена Бориславова. Конституционният съд реши, че правосъдният министър може да иска от Висшия съдебен съвет предсрочно прекратяване на мандата на председателите на Върховни съдилища и на главния прокурор. Решението е прието единодушно с 10 гласа. Тълкователното дело беше образувано по инициатива на служебния правосъден министър професор Янаки Стоилов, който през ноември стана конституционен съдия. Повод за искането стана отказ на Висшия съдебен съвет да разгледа по същество предложение на Стоилов за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор Иван Гешев. Днес министърът на правосъдието Надежда Йорданова коментира, че отново ще предложи на Висшия съдебен съвет да освободи предсрочно Иван Гешев от заемания пост. След излизане на решението на Конституционния съд, аз в качеството си на министър на правосъдието ще приложа тази хипотеза, ще продължа действията и на предходни колеги преди мен и в резултат на анализ на действията и бездействията на главния прокурор, въз основа има конкретни сигнали, но не само. Ние ще продължим съответно, ще започнем съответните процедури, ще ги продължим. В интервю за БТА главният прокурор Иван Гешев коментира, че ако бъде внесено ново искане, компетентен да се произнесе по него е пленумът на Висшия съдебен съвет. Според Гешев, целта не е принципна, а персонална. Той обаче изрази надежда, че няма лична политическа вендета срещу него. Продължаваме с още теми от деня. Премиерът Кирил Петков заяви, че е доволен от решението на Конституционния съд за възможността правосъдният министър да иска отстраняване на главния прокурор. Потвърди, че утре ще се яви в Върховната касационна прокуратура. От Белград, където е на официално посещение, Петков анонсира, че през юни газовата връзка с Гърция ще бъде завършена. Освен сътрудничеството в енергетиката на фокус в разговорите с сръбските лидери, бяха още европейската интеграция на Сърбия и Западните Балкани. В Белград са и специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Здравей, Сашо, към теб за още новини от Белград. Да, здравейте от Белград, където е на еднодневно посещение. Премиера Кирил Петков адмирира решението на Конституционния съд и заяви, че съвсем скоро Надежда Йорданова ще внесе определени факти срещу главния прокурор Иван Гешев във Висшия съдебен съвет. Потвърди, както и ти каза, че утре ще се яви пред Върховната касационна прокуратура с значително по-разширен списък с лица и случаи, които той смята за съотносими към корупция в сравнение с списъка, който вчера представи пред Министерския съвет, и определи последните скандали и развития около така наречените златни паспорти, като цитирам, политически пиар на Движението за права и свободи. Още как той коментира решението на Конституционния съд от тук.
Аз съм много щастлив от днешното решение на Конституционния съд. Това беше много важно да се знае, че статута на главния прокурор вече не е само Господа над главата му, а има процедура, където министъра на правосъдието може да внесе искания към Висшия съдебен съвет. И тук сега ще е много важна ролята на Висшия съдебен съвет, защото аз съм сигурен, че министъра на правосъдието ще внесе факти, които ще са ясно показващи, че има неправомерни действия. Въпросът е тук да видим Висшия съдебен съвет дали е готов наистина да поема отговорността, която му е дадена по Конституция и да си свърши работата. В Сърбия премиера Кирил Петков вече се срещна с президента на страната Александър Вучич и с министър-председателя на западната ни съседка Ана Бърнабич. Двамата дадоха съвместна пресконференция, която приключи преди минути, и заявиха, че премиера Петков заяви, че до юни 2022 година ще бъде готова газовата ни връзка с Гърция, откъдето азерски газ и американски втечнен газ ще може да бъде транспортиран и до Сърбия, след като пък тя приключи строителството на газовата си връзка с България. Ана Бърнабич се ангажира това да се случи през октомври 2023 година. Заяви, че по-късно тази година ще започне модернизацията на ЖП линията от Ниш до българската граница и че се очаква България да завърши своята автомагистрала Европа от София до Калотина. Какво обявиха още двамата? Вижте. Нашето двустранно сътрудничество е отлично, но вярвам, че може да стане още по-добро, особено когато говорим за търговия и икономика. Искам да ви благодаря, че Сърбия е между първите страни, които посещавате. Това е и първо официално посещение на български министър-председател в Сърбия от 2012 година. А това, че първото ви посещение е било до Република Северна Македония, говори за това колко вие лично, като министър-председател, посвещавате вниманието си на Западните Балкани и европейската им интеграция. Енергийната ни свързаност, особено газовата ни свързаност, ще бъде огромен приоритет. Ние заедно сме много по-силни дори в нашите преговори с трети страни извън региона. И това, което аз също уверих, е, че нашата връзка, гръцката връзка, е голям приоритет за България, което ще даде всъщност възможност с връзката с Сърбия да имате директен достъп до течен газ, както и азерски газ, което дава диверсификация в региона. Другото много важно нещо е да се каже, че има голям потенциал да направим единен пазар за търговия на газ и ние бихме се радвали да успеем да го организираме това в така кратък срок, където връзката ни с Сърбия, с Северна Македония, с Гърция може да бъде обединена под един общ пазар за търговия на газ. И накрая това, което трябва да кажем, е, че Кирил Петков още веднъж препотвърди подкрепата на България за Сърбия и за Западните Балкани по отношение тяхната европерспектива. Двамата с Ана Бърнабич са обсъдили положението на българското малцинство, как да бъде подобрено икономическото състояние, в което те се намират, и най-после да бъде ускорен процеса по превод на учебниците на роден майчин български език. Процес, който се бави вече няколко години. Александър Марков за визитите в Белград, например, Кирил Петков. Поредна акция на МВР срещу издаването на фалшиви COVID-сертификати. Полиция влезе в столичен медико-дентален център по сигнал за над 3000 фалшиви документа. По темата работи Тихомир Игнатов. Здравей! Фалшивите COVID-сертификати са издавани не само за български граждани, но и в чужбина, нали така? Добър вечер. Точно така, акцията на полицията продължи няколко часа. Обект на проверка е медицински център, който се помещава на няколко адреса в София. Разпитани бяха и свидетели в няколко областни града на страната. От МВР обясниха, че става въпрос за издаване на цифрови COVID-сертификати с невярно съдържание. Интересното е, че освен на български граждани са издавани COVID-сертификати и на чужденци, които никога не са пребивавали на територията на България. Все още не е ясно дали има задържани, не е ясно и колко е струвало тази услуга и колко лица са замесени в престъпната схема. Днес от медицинския център се въздържаха от коментари. Подробности вижте в следващия репортаж. Тази сутрин полицаи влязоха на проверка в столичен медицински център по сигнал за издаване на фалшиви COVID-сертификати. До сега не сме разбрали какво се случва. Кога дойде полиция? Ами, не знам точно в колко, ма преди 10 може би е било. Задържани не сме чули да има.
и не знаеме все още за какво става въпрос. Акцията на полицията продължи няколко часа, а от сградата бяха изнесени документи, свързани с издаването на сертификатите. Според източници, близки до разследването, от полицията проверяват данни за издадени близо 3000 фалшиви документа на хора от 5 области в страната. Издадени са и около 300 сертификата на лица в чужбина. При проверка е установено, че получилите документ дори не са влизали в страната. Голям е броя на сертификатите. Много голям. Има чужди граждани, които са извън на територията на Република България, които нямат право да бъдат вакцинирани на територията на нашата страна, не са имали документ за самоличност български. В момента се търсят доказателства, които да издържат. Потърсихме за коментар управителя на медицинския център. Управителя, за да разговаряме с нашите някои заместници. Оставете си координатите, след което ще бъде предаден. Служители от медицинския център отрекоха да са издавани фалшиви сертификати. Няма такова нещо, докторите. Просто няма някой, не знам кой го измислил, но не е истина това. Всичко си е както трябва, то ще се види накрая, ще всичко е окей. От МВР не уточниха колко души са замесени в схемата и колко е струвала услугата. Сега за още един криминален сюжет. Въоръжен обир в пощата на пловдивското село Катуница. Маскиран мъж е заплашил служителката и е откраднал наличните пари. Нели Ангелова е на мястото на престъплението. Нели, здравей, има ли пострадали при инцидента? Здравейте от Катуница. Селото остава блокирано от полиция. В момента районът около пощата се претърсва с кучета и се проверяват камерите. Грабежът е станал по обяд, когато на работа е била само една от служителките. Колежката и през това време е разнасила пощата. По първоначални данни, извършителят е бил въоръжен с пистолет и е взел около 3000 лева. Това са пенсиите на хората в селото. По наша информация, маскираният мъж е бил с газов пистолет и е стрелял веднъж. От полицията съобщиха, че няма пострадали хора. Оръжието е било намерено близо до пощата. Извършителят все още се издирва в района. От български пощи увериха, че след като приключат огледите, ще бъде направена ревизия за половин ден и пенсиите на хората ще бъдат изплатени. Те са застраховани и няма опасност за парите им. Ние оставаме на място. Нели Ангелова с подробности за въоръжение обир в пощата на пловдивското село Катуница. Прокуратурата започна разследване на аферата с така наречените златни паспорти. От държавното обвинение подозират съществуването на организирана престъпна група с участието на високопоставени служители от Агенцията по инвестиции. Проверява се и произхода на парите за инвестиции, срещу които е предоставено българско гражданство по натурализация. Иво Никодимов работи по темата. Двама прокурори от специализираната прокуратура и петима следователи разследват аферата с така наречените златни паспорти. Според тях в сигнала има достатъчно данни за извършено престъпление. На територията на Република България в периода 2015-2021 година е съществувала организирана престъпна група с корисна цел, като евентуално в тази престъпна група са участвали и служители на Българската агенция за инвестиции. Прокуратурата е изискала цялата информация от Агенцията по инвестиции за случаите, в които са издавани инвестиционни сертификати. Стамен Янев ще бъде ли привлечен като обвиняем? Разбрахме, че прокурори са влезнали вече в Агенцията по инвестициите. Към настоящия момент е образувано досъдебно производство поради факта на извършено престъпление, не поради факта на извършителя. В много ранен етап сме, за да установим кой точно какво престъпление е извършил. Шефът на Агенцията по инвестиции отрече прокурори да са влизали в институцията, но потвърди, че още вчера е поискана документация по разследването. Тя се подготвила и досиетата ще ли да бъдат предоставени на прокуратурата. Янев заяви, че не е извършвал никакви нарушения. Българска агенция за инвестиции нито издава визи, за да идват и да влизат чужденци на територията на Република България. Нито по някакъв начин предоставя адреси, нито предоставя средства, нито контролира финансови институции. От спецпрокуратурата са изискали още всички документи за предоставено гражданство срещу инвестиции, които са в Министерството на икономиката, дирекция миграция на МВР и дирекция българско гражданство на правосъдното министерство. Прокурори са възложили на Държавна агенция национална сигурност да се провери произходът на паричните средства, които са послужили за инвестиция и също така след това тяхното движение.
За разследването прокуратурата ще информира Европейската комисия и Европейския парламент. Днес и от ДПС съобщиха, че техните евродепутати са сезирали Еврокомисията за проблема инвестиционно гражданство. Депутатът от ДПС Делян Пеевски е подал молба до БНБ да провери банковия кредит на Булгартабак, предоставен от Българска банка за развитие, след вчерашното изказване на премиера Кирил Петков. Според Пеевски, министър-председателят за пореден път е повторил манипулации и внушения на, цитирам, олигархичния кръг капитал, което се превръща в модел на поведение на новите управляващи. По темата Магницки депутатът от ДПС повтаря, че санкцията е обжалвана по съответния ред от адвокатите му в Съединените щати и е категоричен, че няма никакво участие в търговия с златни паспорти. Пеевски подчертава и факта, че след 9 месеца проверки новата власт не е установила нередности. И днес продължават дипломатическите совалки по повод напрежението Москва-Украйна. Следващите дни ще бъдат решаващи. Това заяви френският президент Емануел Макрон след срещата си с руския си колега Владимир Путин. От своя страна Путин каза, че сред предложенията на Париж имало такива, които могат да послужат за основа на бъдещи разговори. След Москва Макрон отиде в Киев, където разговаря с украинския президент. А отвъд океана, във Вашингтон, за първи път разговаряха американският президент Байден и германският канцлер Шолц. Предстоят важни дни за деескалация на напрежението около кризата с Украйна. Това каза френският президент Емануел Макрон след 5-часовия си разговор с колегата си Владимир Путин. Ние трябва да разберем и приемем различните си позиции, каза още Макрон. Виждаме, че имате силна позиция, която не винаги съвпада с европейската и западната. Това трябва да се подчертае. Имаме различни възгледи. Трябва да разберем това и да го приемем. Коментирахме темата в детайли. Вярвам в Европа и в единството на Европа. То е основополагащо. Политиката на отворени врати на НАТО също е част от това. И тя е много важна. А според BBC Путин е намекнал, че има напредък след първата си среща с западен лидер след струпването на военни и техника по границата с Украйна. Путин обаче предупреди, че Западът може да се окаже въвлечен в конфликт въпреки нежеланието си. Ако Украйна се присъедини към НАТО и ако се опита да си върне Крим чрез военна сила, европейските държави автоматично ще бъдат въвлечени във военен конфликт с Русия. Разбира се, военният потенциал на НАТО и Русия е несъпоставим. Наясно сме с това. Но също така знаем, че Русия е сред водещите ядрени държави. А по някои елементи по отношение на актуалност, дори сме по-напред от мнозина. Победители няма да има. След Москва Емануел Макрон отиде в Киев, където разговаря с президента на Украйна Володимир Зеленски. С президента Макрон имаме общи възгледи относно предизвикателствата, които стоят пред Украйна и Европа като цяло. Очакваме с нетърпение възможността за среща на Нормандската четворка на ниво държавни ръководители. Северен поток 2 няма да има, ако Русия нападне Украйна. Това каза американският президент Джо Байден след разговор с германския канцлер Олаф Шолц. Ако Русия нападне, това означава руски военни и танкове отново да пресекат границата на Украйна. Тогава няма да има Северен поток 2. Ще сложим край на проекта. Шолц обаче не беше толкова категоричен за съдбата на газопровода. Както вече споменах, ще действаме заедно. Абсолютно сме единни. Няма да предприемаме различни стъпки. Стъпките ще са еднакви и ще бъдат много, много тежки за Русия. И тя трябва да разбере. А тази вечер дипломатическите усилия продължават в Берлин с разговори между германския канцлер Олаф Шолц и президентите на Франция и Полша Емануел Макрон и Анджей Дуда. Случващото се около границата на Украйна е предизвикателство за евроатлантическата сигурност и има значителни негативни отражения върху българската сигурност. Това заявява военният министър Стефан Янев. Направи го по време на годишната конференция на началника на отбраната. Според Янев, тепърва ще се решава дали американски военни ще се включат в батальонната бойна група, който страната ни ще сформира. Случващото се около границата на Украйна е предизвикателство за евроатлантическата сигурност и има значително негативно отражение върху нашата национална сигурност. Концентрирането на руски войски в непосредствена близост до границата с Украйна нагнетява напрежението, повишава несигурността и дава стратегическо предимство на Москва за постигане на своите политически цели точно в духа на реалната политика. Искам още веднъж да подчертая, че никой по никакъв повод не ни налага решения, свързани с нашата сигурност. В съюзен формат решението се взима след консултации и с консенсус.
Ред е на спортната новина на деня. Радослав Янков постигна най-добрия български резултат на Олимпиадата в Пекин. В паралелния гигантски слалом в сноуборда той стигна до 8-ми на финалите, но отпадна от шампиона Бенямин Карл от Австрия, още от специалния ни пратеник Калин Гугов. Третото си участие на Олимпийски игри Радослав Янков постигна най-доброто си представяне в най-престижния зимен спортен форум. След като през 2014 в Сочи и 2018 в Пьонгчанг българинът не намери място сред най-добрите 16, днес той стори това в снежния парк Гентинг край Чанцзякоу. Нашият сноубордист преодоля квалификациите с грешки по синьото трасе, но и със страхотно каране по червеното и влезе в директните елиминации с 15-то време. В осми на финала Янков завърши с 36-тотни зад Бенямин Карл, който след това грабна златния медал в дисциплината. При дамите чехкинята Естер Ледецка дублира титлата си от преди 4 години. Просто ценям много всичко, което ми се случва сега, защото имаше вероятност въобще да не мога да продължа преди тази операция. Не се знаеше след това за колко време ще мога да се възстановя, но въпреки това аз си влезнах в сезона, имах си не лоши класиране няколко пъти в финалите. И така, и сега съм на Олимпийски игри и успях да влезна в 16-ката. Това си е много голямо постижение за мен. Благодаря на Господ, че успях. Последните секунди в емисията са за още една надпревара, но филмова. Силата на кучето е филмът с най-много номинации за награда Оскар тази година, 12 на брой. Драмата на режисьора Джейн Кемпиан ще се бори в категорията за най-добър филм и режисура, а актьорите за Оскар за главна и поддържаща мъжка и женска роля. Вторият Дюн на Вилньов с 10 номинации. Сред останалите филми, които попаднаха в категорията най-добър, са Белфаст, методът Уилям с Уил Смит, Не поглеждай нагоре и мюзикълът Уестсайдска история на Стивън Спилбърг. Церемонията по раздаване на Оскарите ще се проведе на 27 март. Така се разделяме. Започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!